Здравейте, скъпи приятели, последователи и слушатели! Отдавна не съм записвала видео, което да бъде в помощ на хората. Затова днес реших да го направя. И темата, която ми се иска да ви споделя, истините, до които стигам лично аз и нещата, през които преминавам в личен план, ме доведаха до някои заключения и като терапевт, за които днес ще ви споделя. Това е в сферата на чувството за изгубеност, чувството, когато не знаем какво да направим, чувството, когато сме потънали, чувството, когато имаме знанията какво трябва да направим, как трябва да се обърнем към позитивната енергия, към практиките, към промяна на мислите си, към това да променяме начина, който се отнасяме към хората, за да може към нас да се връща доброто и положителното. И това знание, въпреки че го имаме и знаеме, че това е добро за ситуацията и го прилагаме до някаква степен, то спира да работи или работи частично, или работи за определено време и след това се връща обратно старата енергия. Това, което ни пречи да осъществиме плановете си, това, което ни пречи да бъдем щастливи в настоящия момент и до някаква степен това, което нарушава дори и физическото и психическото ни здраве. Тоест, темата, за която днес ще говоря, е как да се справяме в тези ситуации, в които просто не може да изплуваме и не можем да взимаме решения, ако ситуацията, в която се намираме, просто не ни позволява да взимаме кой знае какви решения и се чувстваме притиснати от обстоятелствата. Когато се чувстваме притиснати от обстоятелствата или ни е трудно да продължим напред, това състояние си има своя замисъл. Вселенския замисъл да сте тук, на това място, в тази ситуация, е нещо, през което трябва да преминете. Нещо, което душата иска да премине в този момент. Да се свърже с някакъв по-висш потенциал, който е необходимо да преминете като опитност. И какво можем да правим, за да съхраним положителната си енергия? Какво можем да правим, така че да останем в добра биоенергийна вибрация? Това, което се стремиме, това, което правим по принцип чрез медитации, йога, промяна на моделите ни на мислене, психотерапия или всякакви други практики, които ви имате в живота си. Но в такива моменти все едно забравяме знанието, забравяме нашата същност, забравяме какво е добре да се прави. В тези моменти това, което е нужно да направим, е просто да се доверим. Да се доверим на Вселената и на изборите на Вселената. Тоест в тези моменти не е нужно нищо да се прави. Не е нужно да предприемате действие.
което е в нашата същност, в нашата човешка природа, е когато нещо не ни харесва, ние се стремим да направим действие. Но в моменти като този, в който се намирате в положение, в което не е подходящо или не усещате, че може да вземете действие, и въпреки това, което се случва във вас ви изгаря вътрешно, ви връща в ниска вибрация, ви вреди на биоенергийно ниво, тогава е необходимо просто да се доверим на вселенския избор и на това, че Вселената по неведоми пътища, както винаги досега, ще се погрижи за нас. Вселената е нашата майка, а Земята е нашата майка. Ние имаме Вселената като наша майка, която винаги се грижи за нас. И това, което е необходимо да направим, е да се отпуснем. Да се отпуснем в решенията на Вселената за нас и че по тези неведоми пътища тя ще ни предостави решение по най-нежен и фин в ситуацията за нас начин. Затова, когато ви е трудно и изпитвате тежест или невъзможност да се справите, или изпадате в състояние на безпомощност, тогава просто може да направите една практика, която е много простичка. Да затворите очи и да си кажете на ум: аз вярвам в Вселената. Вярвам в помощта на Вселената към мен. Доверявам се на процеса. Доверявам се на процеса. Докато казвате мислено тези думички, да насочите вниманието си към сърдечен център Анахата и да си представите как от сърцето излиза зелена светлина, която ви стопля и ви дава сила. Така се свързвате с по-висшия си потенциал. Така се свързвате с вашата несъзнавана психична енергия, с която така или иначе работите. Доверявам се на процеса. Доверявам се на Вселената. Зелена светлина преминава вътре в тялото ни. Понякога наистина е много трудно да останем в баланс. Събитията, които се случват, понякога не може да бъдат контролирани от нас и това създава в нас дисбаланс. Понякога не можем да вземем решение. Понякога не можем да направим крачка напред. Понякога не можем да станем от там, където сме, например от болничната стая, и да стъпим. Понякога сме там, където сме,
за да можем да се научиме да се доверяваме на изборите на Вселенската мъдрост. Преди известно време се случи едно събитие, което за пореден път показа за мъдростта на Вселената и как нещата, които се случват, понякога ние не ги разбираме защо се случват. Едно събитие, което така постави ситуацията при един човек, който нямаше избор и трябваше да се върне тук в България, защото просто нямаше друг избор. Трябваше да се върне тук в България. Въпреки всичките усилия, които се стремеше и всичко, което правеше само да не се върне. Но ситуациите го тласкаха той да се върне. Този човек се върна в България и тук му се случи нещо, за което той беше призван да се случи. И стана ясно, че целият този процес, който имайте в предвид, че целият процес се разви изобщо не за кратко време. 4 години. 4 години Вселената е тласкала събития, за да може този човек на определена дата да бъде тук, да си бъде в България, за да изпълни призвание, което е било нужно да изпълни. Разбирате ли за каква мъдрост говорим? Мъдрост на Вселената, на събитията. Защото ако този човек не беше се прибрал, не беше станало така, че да нямаше избор, той нямаше да се прибере и той нямаше да бъде тук за нещо много изключително важно, което беше за неговия живот. Вселената е по-мъдра от нас. Вселената знае неща, които ние не знаем. И това, което е нужно да направим, е да се доверим на процеса, колкото и трудно да звучи. Това, което можем да правим през този период, е да се насищаме с енергия. Като обърнем фокуса на вниманието ни към всичко, което помага за поддържане на биоенергийния ни баланс. Когато се усещаме нестабилни, да започнем да се възхищаваме на природата, на листенцата, на цветенцата, да вдишаме въздуха, да благодарим за въздуха, който вдишаме, за слънцето, за земята, за тялото ни, да благодарим на клетките ни. Всички тези практики, които така или иначе може би ги правите, някои от тях са описани в канала ми, може да разгледате. Има вече много достъп до подобни практики. Всички те ще ни помагат в тези периоди. Но основното е да знаем, че след като нямаме избор или сме в ситуация, в която не можем да направим избор, това е защото трябва да бъдем в тази ситуация и да се доверим на процеса.
да бъдем в този процес осъзнати. Бъдете осъзнати, бъдете благодарни. Изпращайте молитва за благодарност към тялото, към клетките си. Всеки ден. Свързвайте се с природата всеки ден. Със себе си. Не губете връзката. Връзката дух, душа, тяло. Благодаря ви за това видео. Тук до мен може би сте чували хъркане на едно кученце, което и то ви поздравява. Бъдете здрави, усмихнати, благодарни, изпълнени с живот. Ще съм ви много благодарна, ако попълните анкетата, която ще предоставя в описание на това видео за научна разработка, която тази анкета ми трябва за научна разработка в областта на здравната психология. Не отнема повече от 6 минути и е напълно анонимна. Може да намерите линк към нея в описание на това видео. И всеки, който отдели от времето си, за да попълни, ще получи 30% намаление, ако желая да се възползва от индивидуална консултация при мен или да предостави тази възможност на свой близък. Единственото, което трябва да направите, е да ми посочите в съобщение лично, че сте попълнили анкетата и бихте искали да се възползвате от тази отстъпка. Но дори и да не искате, много би било добре, ако попълните анкетата, ще ми помогнете много в научната разработка, в която трябва да имам 130 човека попълнили анкетата. Благодаря ви, приятели. До скоро!